Чувам нещо, но какво? Нещо опасно, дали е то? Имам 100 причини своя ден да продължа, този нощен шепот от ума да залича. Може да е глас, по-скоро звън или пък шум. Май има нещо, но абсурд. Това е в моя ум. В замъка са моите любими същества. Не мога да приема тази глупава игра. Вървях без посока, не търся повод друг. Вече не искам да рискувам и ще спра до тук. В пътя непознат към незнаен свят, към незнаен свят. Нещо кажи, не мога вече да заспя. Може би ме подмамваш своя път да проваля. Или си някой, който е различен като мен, самотен дух, който чувства се в плен. Тази сила ме увлича и усещам порив нов. Трудно е да кажа не на това.